днешният епизод на Human Fall Flat ще трябва да сглобим скелет на Тирекс, след което ще откраднем меч с супер сили и незнайно как ще се окажем на Марс. За да разберете цялата мистерия от днешното ниво, изгледайте епизода. Аз съм сигурен, че ще се пръснете от смях. Разбира се, ако желаете още епизоди на Human Fall Flat, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо, което преди няколко дни си поставих за цел до края на годината, инстаграмът да го направя с 100k, така че ако има хора, които не ме следват там, може да го направите. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане! Аз си взимам розовия. Тъмното, добре, чакай ме, идвам. Ти си тръгвай, да? Така, оп. Абе, пич, то просто не трябва да... Опа, се наобратно. Да, пак ли? А не, кръка ми, брат, аз не съм се качил хубаво на това. Защо не, кръка ми не е заклещен, бате, пърни, моля ти се. Тук има динозаври. Това изглежда яко. Изчакай, ме. Чакам те, чакам те. Има хеликоптер на площадка, направена от кости. What? Ау. Тук това обаче е разцепено. Я по-добре да не... Тук няма да падам. Идваш ли, бе? Абе, не ме ли виждаш? Гледай го, каква шамандур е. Шамандур, шамандур, дур, дур. Давай, давай, на хеликоптер напишем. Чакай, ще кацам в окото на скелета. Дали ще успееш? Браво. Защо ми се изди, то ми изчезна това. Mm-hmm. Не, така. Да вляза вътре. Има липсващи кости на динозавъра, трябва да ги наредим. Васе, моля те, помогни ми. Къде си, бе? В равината паднах, моля те. Е, как да ти помогна? Дръпни ме просто. Аз ще изкача лека по лека. Майко, ти си такъв некадърник. Не видях, че има дупка. Как не видя? Хващай се. Малко се заселя повече. Аре, Сидиус. Давай. И сега те хвърля. Симба! Тая кост горе за мен, дето... Under construction. Да. Ние сега ще го довършим. Не, май всички кости, бро, трябва да ги намерим или какво. Да. Еми, тук има... Набиво ли? Стой сега, това какво е? Не, тази кост... Брат, това му е патката! Погледни! Виж кой е малка! Силен, ще те убия. Защо е такова? Истинската болка е, че наистина седи там. А не, не седеш там. А, това му е на гръбначен стълб. Така. Да. Еми, айде търси. Сигурно има нещо във водата. Това вода... Чакай малко, аз май трябваше да съм паднал долу. Мятам се долу. А, не, това просто дупка, GG. Да, това те респаунва. Не го ли видя? Не. Браво, тук няма нищо във водата. Просто лети. Ето тук има някаква дупка. Ето тук има някаква част. Васе, пак кръка ми се откъсна, бе брат. Защо се откъсва кръка ми като лета? Не знам. И защо държах я все едно ще разпална в GTA? Това сега как да го вдигна? Чай, трябва си направи път. Това крак е маумен. Винаги един и същи крак се откача. Еми не знам. Добре, аз ще го сгубя сам. О, не! Това е твърде хлъзгаво. Брат, стигам до почти горе и падам. А чакай, аз може би ще успея да кацна. Ти къде трябва да отидеш? Ето сега. Никъде, просто трябва да видях. Изкарам тази кост. Ей, тук горе има още една, ако искаш вземи нея. Да, горе ще кацна. Не там горе, там не знам дали има. Има тука, не бе, майка ти проклета да си! Изтърва го. Но това не се, ама аз не знам как да го изключа. То не изчезва кога трябва. Е да, като наближиш просто само изчезва. Айде. Именно. Докарах друга кост. А това как да вкарам тази кост като... Това сигурно съм ръцете. Не знам, може ти една. Арема, кокал. Тъпа, ти кост изсъхнала. Май трябва отгоре да му я сложа. Ето, нося ти. Та защо е хеликоптер на площадка се едно. Е, то е. What the fuck от кока ли направим от кости? Казах кока, манят му. Какво ти иска да? А там... Мале ме, много неща трябва да съберем на този тиранозавър. Да, знам.
Това му е ръката. Готово, сложих я. Това какво му е? Ще разберем като... Това са му ребрата, ребрата са му това. Трябва да скочи отгоре ли? Да, монстър е, ти ги заклещи. Добре, давай, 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 давай. Главата му липсва. Ей, тука сигурно има нещо. Айде, катери. Да, ето, намерих нещо. Това нямам идея какво обаче, нещо много широко. Това е туалетна чиния, брат. Оставяме. Е, това са му ребрата вече. Готово, сложи ги. Аз ще му потърся главата. Главата и малко отзад му липсва. Главата трябва да е в този гигантски череп, нали? Да. А опасчетата? Не, не е тук. Къде, подял ли те главата, значи? Ето е главата, намерих я. Къде? Ай, тук горе. Ай, тук е и другото. Да, ли двете са отгоре. Не знам дали. Отивам да му я кача. Давай, ти отивай за другото. Ега ти е плоската глава. Еми... Картонен, брат, не си ли виждал? Не, не съм виждал картонен никой. Така, оп. Давай. Оп. Искам сега като го съживим да почне да ръмжи. Няма да ръмжи. Аз ще му изсъскам. Ако ми издръмжи. Така, хайде. Добре, добре. Нося му втората патка. Нивото е добре, просто в началото не го разбрахме. А и попаднахме на малко така шантаво начало. На ти един прешен, братле. А, тиранозавър. Давай към портала. О, виж, отвори се черепа. Охо, това е готино. Уу, Гери, пак да не се изтресеш ти. Аз съм монстър, аз съм монстър. Изящи! А преси си като... Щеше да е много готин, ако можеш да се транспортираш с него. С мене, така... като напортира. Значи сме на сам меча. Да. Това се обърнах се наобратно. Пак ли бе, ти си Пикачу! Брат, бъдеш гъмал, какво, защо седи така като идиот? Не знам, аз летя. А, между другото, внимавай! Издигам се, издигам се! Половината остров е воден, така че внимавай. Успя да се издигна. Аз ще гледам да каца някъде по-нагоре. GG! Издигнах се и мога пак почва. Моля те. Ей, тук ще каца. Пара, това е някакво кралство. Гората съм. Оле! Това ми изчезна! Я да се намерим. Аз паднах под водата. Знаех си, че така ще стане. Трябва да падна на островчето. Добре, аз не знам как да се кача нагоре. Падам! Хванах се на косъм. Мале! Добри ден, добри ден. Добра ютро, добра ютро. Какво става тук в тази джунгла? А, ти си тук, стрелай. Не знам, няма си представя. Тук по дървото трябва да се качим. Не. Ела. Не е така, тук няма нищо в тази килия. Как че не е така, ела? А, тук има дупка между другото това. А не, няма дупка. А, да има някаква пещера според мен. Не може да са ни зарязали просто е така. Еми, сега ще разберем. Нещо басе, свети отгоре. Чакай. Нещо свети отгоре на меча. Имам сравнително може би добри новини, ама ще разберем какви са след малко. Никакви новини не са. Просто намерих някаква дупка, от която се шмугнах. Така? Добре, аз съм горе. Ела, ме дръпни. Ай, ти си бахти жената! Еми, пич, не знам откъде мина. По дървото. Ето. А, не съм се хванал за теб, стой. Знам. Хвалиш се за себе си. Бати му умната ръка. Не, не мога така. Това не е прав, не е прав ъгъла. А, успях. А, не, какво? Айде бе, пич. Чик, направо е така. Най. Аре, пипни му кръчето, бе, мой. 3 hours later. Аз съм тук, брат, трамвай на бабички. Трамвай. Не смена съм. Аз там бях вече, нищо не можеш да направиш.
А моля, скача върху сградата. Не знам, аз съм на плажа в момента. И има меч. Някой го пипна? Тук има камък, как не мога нищо да направиш? Има меч. Няма си идея толкова искал да правим. Чакай. Да, по дървото е трябва да се катерим. А, разбрах го. Сега се трябваше по това другото дърво да продължим. Ето това. Ама... А! Брат, не мога! Добре, ти защо скачи отгоре? Аз бях отгоре, няма нищо. А тука вътре влиза ли? Не. В дупката има меч! Трябва ни меча, знам къде ни трябва меча. Малък ли е меч? Да. Да, знам къде е. Ама ни трябва по-мал... А! Отворих го! Къде да го завода? В теб? На плажа от другата страна на острова. А монстър, ти знаеш, има пещера. От коя друга страна на острова? Абе! Плажа, бе, пич. А тук в тази пещера влиза ли? Идвам при тебе, къде е глеза? Да, не, не ми кажа, че влезе в тази бейт пещерата. Не, тук режа някакви корени. Чак ти мога режеш? Да, с меча. Я идвам при тебе, чакай малко. Оп. Чакай. Лизам. Не, ти къде си в момента? Аз си мога да намеря. Долу. Да бе, аз съм долу. Къде си обаче долу? О, тук има някакви скъпоценни камъни. О, намерих я пещера. Ама не, тази пещера не я знаех, че има. Чакай. И то значи ти сам ще си стигнеш. Значи, боже, боже, боже. Кво да направя с това? Моля го счупа. Сигурно. Чакай, стана нещо. Омагиосах го. Взех магията да, в меча. А, сега какво ще можеш да направиш? Сигурно нещо по-силно просто направи меча. Я, чакай, камъка, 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 камъка е пукнат. Удари го. Аз това си мислих, ама... Абракадабра! А, добре. Ето тук сега... Чай пак да го заредя. Аз на този плаж бях и ето тук това трябва да го удариш. Така. Май, или да го сложиш просто. Така. Ето ето съм аз и това. Абракадабра! Ма да, аз съм вещица. Да ми чакаш да се хвана за теб. Аз тук не знам, че ще стане така. Ти стане като феята на Питър Пан, брат. Какво правиш, бе? Не знам. А, чакай, направи ми път. Моля се качиш по него. Я? Да, мога. Пускам меча. Ох. Това е като бобовото зърно. О, брат. Да ме хванеш за бобовото зърно. Нещо. Добре, ако хвана меча, ще ми... Ще порасна ли пак нагоре? Да, чак си хвана меча, ще порасна ли нагоре. Оп! Оп, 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 оп! Аз съм горе. Бах ти мизерник. Еми, някой да го катери това цялото нещо. Аз го катери. Да, ти си ненормален. Паднах! Паднах додолу! Пусни ми вече медали! Пуснах го. Only up, но в Human Fall Flat. Взявам меч и се изстрелвам с него. Та няма да я бъде. Буквално трябваше да взема меча, то нямаше път за поскапаните листа. Оп. Мале, това е... Ти как мога да пуснеш меча на такова ти по място, вместо ми го фърлиш долу? Ами аз го изпуснах. А, браво, лечи си. Ари бе, ръка, хвани се! Брат, виж го моят дебелак! Но! Мозъра, ти почти стигна. Тука нагоре знаеш колко трудно става. А, монстър, имам... Репортна за малко ще да падна. Имам новина. Каква е? Тука горе няма нищо. Не ми харесва новината ти. А да не го направихме случайно. Абе, пич, той има друг меч, бе!
Горе ли има друг меч? Напред, пред нас! Насам! Ще се кача горе, няма да стане, ще го направя до край паркура. Не мога да сега да съм катерил. О! Тука духа нещо! Тука духа нещо. Духа ти меча. Давай, крал монстр! Ай, не, пусто да дърпаме, дърпаме, бутаме, бе, майка ти! Еми аз си мислих, че тебе няма да те бутам, а явно и тебе те бутам. Ще му го бутна, сега ще виж как ще му го бутна. И сега меча къде е? При мен? Аз летя отново с него. А, добре, и как трябва да го минем това нещо? Абе, то духа не е, таби бе, пич! Ти трябва да оцениш кога духа и кога не духа. И кога духа? Еми е, слушай! Не чувам звук, нямам звук в играта. О, майко. Добре, аз преминах. Духа ме! Давай, трябва да докараш меч тук и да удариш това. Чакай, ако го правя назад, настава някой път. Помощ! Чакай, идвам. Казвай ми кога да хода. То не, ти трябва да се държиш. С една ръка трябва да държиш меча. Да, давай. Давай. Той сега ще ме бутне. Тръгвай. Името на... Гошо! Дръж се, дръж се! Не мога да се хвана, минах. Аз вече имам. Сними меча, бей! Давай, давай! Заедно! Аре, бе! Моя меч! Добре, аре! Гири го. Ева да те наръгам, дявол гнуса. Аз съм на спауна между. Не мога. Ще пика с парашута да отида направо там. Не мога си умра. Као Артур? Корема ми, брат, си умра. Стара ми лошо, на мене ми приучава от смях. Лошо ли? Отивам да взема меча. Ти го взема меча. Ти си ненормален. Пасус. Добре, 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 добре. Преминах. Чакам те да го обезглавим. Ай, Никатери, набери се мой. Ужас. Ето ме име. Добре, гледаш ли? Не. Аз съм цар Лоренцо и обезглавявам тази триглава змия. Нищо ни направи. Смърт. Трябва да ударя меча. Ей, кой ще буташ ти, бе? Ей. Ето. Ето. Чакай, ще я яхна. Василе, кожух мръсен, мисля, че трябва в основата да я удариш. Чакай. Поразби ти. Ето! Убих я! Се, къде си? Убих я! Къде си? Отгоре, ето. Ни готово, убихме змея, излезе телепорта, идва и тук. Давай. Хвърлих и камъни малко. Аз ако да нямаше смисъл. Той е малко да си сложа нещо, че... Почва да замръзвам. Вентилатора ме убива. Сега сме към... Кво е това? Аз не знам. Давай. После сме към някакъв космически кораб. Чакай малко, не тръгвай никъде ти. Изчакай няколко секунди, че си намацах очилата. Ти падна надолу ли? Не, изстрелях се малко като от самолетоносач малко, ама нищо. Право надолу. Директно. А, горе виждам нещо липсващо жълто. Кво е това? Ми не знам, аз съм на реда отгоре. Виждам, че си там, аз паднах долу, за да видя какво се случва. Така, има някаква табелка с предупреждения, трябваше да скачиш отгоре. Slippery surface. Чакай, чакай. Аз скоча в тръбата или това е барзалка по-скоро. Да, трябва да таковаш. Ми аз нямах достатъчно засилка, че да се кача направо горе, затова ще си мина по-пак гора. Я да видим. Еба ти пещерата е вътре. Да, да, чакай. Чакам те. А, по това не мога да се качам. Има иероглифи. Идвам! А, изхода. Да, май трябва да намерим иероглифи. Така. Има паква.
Мале, ти как си кацал чак тук горе, бе? Много добре. Ох, мале, щупих си врата. Така, влизам. Влизам ти в тръбата. Имаме само жълтия за сега, което изчаквам те няма да разгледам. Оле, добре. Жълт. Е, това с жълтото ни трябва. Да, взимай го. Има табелка. Добре, щупи го. А, остана. Добре. Аз видях къде е синьото. Чакай да ги да видя тук в екзита какво има. Уау, мерси, че ме бутна! Тук трябва да ги съберем. Дай да го сложа. Видях и зеленото тук къде е. Какво става с ръцете ми? Проблем. Трябва да се катерим бая. Ти обичаш да си парколясваш. Нашето приключение започва от тук. Имаме проблем, това не се слага. Няма как да не се слага. Може би имат някакъв ред. Да го намествам ли, бе? А, да, ама реда е първо жълтото да сложиш. Е, не знам. Аля, ама той е хлъзгаво обаче. Е, то май не се залепват просто. Май не се залепват. Ела, да ти хвърля зеленото. Чупя го. Давай, хвърляй. Така. Това е като сапун, бе, брат. Червеното го видях, ти ли за червеното? Оле, падна! Изстреля се. Взимам го и го нос. Добре, отивам за следващото, аз ще ги хвърлям. Тък му да не жилто, се занимаваш. Следващото, за което трябва да отидеш е синьо, после червено. И накрая оранжево. Е, то синьото е последното обаче, то е най-горе. Сега, проблем обаче. Това нещо, ако го пипна, дали ще се щупи? Монстре? Я гледай дали ще падне. Готово. Дарох ти червеното. Не съм там къде си мислиш. Добре, добре, дарох ти червеното. Добре, слагам го и него. Излезнаха затова... някакви гейзери. Да, затова трябва да лети обаче. Май. Еми да, трябва да се пуснеш по тях. А, не. Това беше бейт. Трябва да мина насам. То си има съвсем отдел на пътека. Бачо, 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 бачо. Ка? Носят ти сега и оранжевото, а и синьото е тук, добре. Дай да са там. То синьото, оранжевото... Оранжевото къде е? Аз го пропуснах някъде. От камъка е. Така и сега ти хвърлям синьото. Това е последно, защото за да го вземеш трябва да паднеш. Така ето ти синьото. Къде отиде? А, видях го, спокойно. А оранжевото? Долу на камък. Кой камък? Не, върни се назад, къде си тръгнал? Аз не го виждам. Ето натам, ето насам си точно там. А, така. Насам и сега? На ръба на това е. А, да. Добре, направо скачвам с него. Опаля. И го носиме. Та и то. Другите, а синьото не си го вкарал. Не се вкарват, не мога да се вкарат. Да, виждам. Ето то си залепват. Аре де, готово, светна. Джиджи, чайте пляста по главата. Ай, ще хвана за козирката. И отиваме на космическия кораб, който е пълен с бомбонки. Пуза мен е жълтото обаче. Това не знам дали са бомбонки. Или топчици просто. Аре бе, герой, сложи си краката вътре. Моите самолетоносачески излитания ме убиват. Да, и моите. Аре, тинки уинки. О, тук приземяването ще е по-трудно обаче. Давай, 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 че времето ти свърши. Добре, аз ще кацна. Блъсна ме. Аз съм те блъснал. Да, аз се ударих отгоре, да няма значение. Какво са? Ми, като гледам, трябва да сложим зелена топка тук. Махни я тая. А, what? Айде, зеленко. Не, чакай. Не, трябва и двете да ги сложим, и двете да. Жълти с черни. Ай, ела, бе. Що за една отиде? За моите. То спекта с моите. Давай. Трябва да махна зелените, стои. Да. Аре бе, брат, постана. Готово? Трябва да вкараме и от другата страна тази топка, черната. Идвам. Тя си ходи на там и без това. А, ще излезе! Преси си да излезе. Може би, що не. Аре бе! Хванах я! Аре бе! А не я хванах.
Олеле. Панах я. Давай насам. Аз ще макна червената. Добре. Ай, брат, много е тежко. Браво. Добре, на следващото ниво сме. Сега... Какво? Пак тази топка трябва да държим. Давай. Абе, не. Махни се от нея. Отивай за другата. Тоз пък. Тази аз я избрах. Абе, бегай от тука. О, мина ти през главата. Аре, бе, пич! Ще те заколям. Махни се от зелената ми топка. Ама, нали трябва да я махнем нея? Да, за това я махам аз. Не можеш ти да я махнеш, аз да я махам. Чакай. О, лошо ми става. Не, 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 не влизай. Браво, направихме го. И сега... Оу! Какво правим сега? Хванах се, хванах се, хванах се за нея. Аз видях къде е портала. Портала се отвори, това беше лесно. Помощ! Еми ето го, давай, върви отгоре. Къде си ти? Точно до тебе. А, чакай, аз мога като ранго там да го мина това. Еми да бе, пич! Оп! Маймуна! Дай, той топките отдолу те блъскат. Леле! Чакай ме! Хвани ме, ръката! Аре, хвани ми ръката, бе! А, доближи се, бе! Ти си... Катери се, моля ти се. Катери се, че ще се застрям. Пусни топката. Няма. Пусни топката, иначе аз ще пусна. Аз съм се хванал за тебе също, не мога ме пуснеш и да искаш. Така ще ни помогна топката. Аре, разкарай се, бе! Абе, аре, пусни. Добре, чакай така. Айде, пускам я. Засили ме. Ами, как да те засиля? Давай, пусни се от мен. Още малко ми трябва. Ама хвани се, аз по-ще изтегля, бе! Пусти ме сега. Ето, сега няма да има нужда дори и от изтегляна. И въпреки това те изтеглих. Аз се изтеглих за тебе, не, не същото. Така, остана снежното ниво. И колко още ни остана? Да, има долу трофей. Две. Я след долу. Да бе, това са трофеите, които взимаме за нивата. Имаме още едно, две, три нива имаме още. Ела насам към леденото. Дай го тоя парашут. Мале. Оле, мале, монстър е. Ще стигнеш ли? Сигурно. Аз ще се кача максимално напред. Яс. Добре, това е добре. Оп. Репортвунт. А, що? Чакай! А, бе, суруист, кукуркър, какъв джигър, бе. Абе, какъв вида. А, това как ще го минем? Трябва да се държим за мощчето. Паркор. Стой. Стой, духа да знаеш! Не за моста. Кот е духа, бе, бата, аз си го минах без проблем. Кво си клатиш задника, като е Яна Градне? Да. Айде. А, няма нищо насам. А, има духане, духане. Ооо, чакай, че паднах! Така, чакам духането. Да спре. Но то майка те духне и няма смисъл аз да идвам вече. Давай, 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 минах го. Оп. А, то тука трябва да те издуха нагоре. Да, добър ден. Добре, значи трябва го изчакам да спре. Паднах. Или не спира. Да не спира май. Уау! Добре, аз го направих. Паднеш. И горе познай какво има. Нищо. Коледен подарък. Направих го. Вземи го и... Мятам ли си? Еми аз ще взема подаръка с мене. И... Да. Айде, нося подарък, изчезна ми подаръка. Това беше просто паркур част. Аз буквално го направих освен вертикалното изстрелване, защото е кринч. Сега как се влиза в това чудо? Пусти ме да разбера, махни се. Е, няма, аз съм първи. Аре, разкарай се, бе, октопод! Ще ме пуснеш ли? Я чакай малко, искам да пробвам нещо. Не мърда.
Монстър е. Виж сега. И сега познай, трябва... Сега заради тебе бъгна нивото, брат! Чакай, хвани едната ръчичка. Не е бъгнал нищо, сега ще направя спокойно, гледай. Ще направя. Чакай. Нямаш проблеми, нямаш проблеми. Добре, махни се да се да го респауна. Не бе, не дей. Стой. Айде. Ама... А, откъснах му ръчките за управление. Добре, айде сега са. Сега толкова трол. Ама това с тази сфера, можем ли да го пробием изобщо с тия работа? Няма си представа. Не мога, брат, защо на последното не мога да се кача без да си наклееш един някакъв грешен крак? Не знам. Я да има дали стигнем до там изобщо, че нещо ми струва много далеч. О, това е Марс! Дали ще мога да стигна до него? Дали крака ми пак ще бъгне? Има луноход. Можеш ли? Сашим. Да, влязох. Вътре добре, съм. Чакам. Това е яко! Искам да скача горе до това. Я да видим. Чакаме, идвам. Влизам вътре. А, трябва да... някаква база. Трябва да взривим нещо. Изпуснах си едната ръкохватка, бе! Чакай. Няма игра, няма игра. Не, това жълтия джет пак е проклет. Жълтия е проклет! Скапам парашут! Не мога да дойда! Няма да взема жълтия отново, махни се. О, ако знаеш какво ще взема... Ако успея обаче... А, монстри, какво правиш? Не мога да дойда, колената ми се заклещват! Като риба съм в момента, като на... Съм оформен. Не мога, не знам защо краката ми не влизат хубаво и бъгват. Не мога да дойда. Това е буквално... Преди нямах никакъв проблем с летенето, сега въобще не мога да отида там. Това е едно от най-яките нива тук. Да, и няма да мога да дойда никога. Ей, сега трябва да го взема това. Але, Луя... Съборих го. Добре, взех го. Какво трябва да разбия с него? Монстър, ела, ще къртя. Ще къртя плочки! И сам? Ми не знам, подкарай го. Трябва да вземеш платка от него. Или да го изтресеш. Я го изтреси. Знаеш какво? Ще опитаме да го разбиеме него. Уии! А, да, а. Ето, изкара платка. Това ни трябваше. Не мога да стигна. Зеленото. Брат, не мога, бе. И сега какво трябва... Колко пъти те прескочи? Стой сега, бе, къде трябваше да го вкарам. А, платка за какво ти е? А, виж, и машината светва. А, не, не е машината. Я влезем вътре, стой. Та платка трябва да... Ето, платка плюс червен камък равно на динамит. Аде, но какъв червен камък и къде? Абе, чакай, то надолу има пещера, бе, ето го червения камък, бе, монстъре! Къде? Трябва да го разбиеш! Докарай и бор машината. Добре, ама откъде мина ти? Аз не знам къде си. Отзад. Следи трап, следи това. Аха, видях те. Идваш ли? Не видиш ли бор машината? Давай. Викам си я, бе. Имало... Да. Давай, разбивай го това. Аз ще почна да разбивам всичките кутии просто. Еми аз това си мислех, ама... Викам си я, бе. Това не е сложено на празно. Разби го! Аре бе, брат. Истински професионалист. Да го нацелим. Дръж! Оле, пак ти професионалиста. Климатика джията ми. Добре, щупи го. Давай сега и платката да направим TNT. Това го оставям тук. Оп. Моля ме, пуснеш. Аз се просто се покатерих по тебе. А брат, не мога да запазя баланс, този камък ми съсипва душата. Аз летя сега, антената е моята душа. Виж монстър на пилон. Добре, дай платката, къде я остави? Фърлих я някъде. Ай браво на тебе! Ето я бе, намерих я спокойно. Дай тук. Аз знам къде си ме фърли. Изяко... А, май трябва да го вкараме вътре. Пусни бе, човек! Дори не съм го хванал аз нарочно, ти просто
ми го набута в ръката, аз опитвах палката да хвана. Давай вътре, вкарвай. Само че къде? Дай тази платка вътре ли тя. Ето на крафтинг тейбъла. Динамит кос. О да! Чакай бе, тука, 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 тука. Не, тука. Трябва да го плантнем там. А това какво прави? Това ще го активира. Чакай, не гърми! Ето, готово. Стой! Давай! Чакай! Как да падна? Взривявам го. А, то гръмна. Нямаше нужда. Отвори портала, май. Дръпни ръчката. Дръпна. Да. Дръпна те, активира го. Къде? Да, реално трябваше да разбием, за да си направим портал да се приберем. А можеше просто да не идваме. Да, точно. Когато отидеш някъде, за да намериш начин да се махнеш оттам. Мхм. А не бяхме ли на тази всъщност? Къде е последно ниво? Сме били на това, това е последната. Да, да, това е последното. Аз мисля, време. Че буквално. Ох. Как да се отклеща, бе? Паднах. Ох, аз съм убих, чакаме. Летателните ми способности са изключително ограничени последните няколко летения. Казват се полети. Полети да е хубаво, няма значение. Мисля, че мисля докато говоря ли, ако не си научил как работя аз, аз като говоря не мисля. Мисля след като кажа нещо. И не мога да спра с този навик. Така че просто да се махни. Така. Има някакви ръчки. Чакай, няма идвам. Да ги дърпам докато не дойдеш. Би ли дошъл обаче? Идвам, чай, че ми бъгне и не можех да пътувам. Я това какво е? Някакъв ключ? Има ключ. Този ключ. Аха, трябва да намерим трите ключа за трите госта. Ясно. Аз го намерих единя. А, добър ден. Всички ги знам къде са. Има един в гнездото, един я го нося вече. Ето тук пред стълбата ще ги сложим. То беше така, на масата просто. Взе го и тоя. А, сигурен си, че тия ключове са за ръчките. И с цветовете на ръчките са. Напротив. А, да. Добре, давай. Аз ще ги вкарам през това време. Монстър, имам ключа, ларата е от ключа. Взех скапано дайре вместо ключа. А това е яйце просто, не дайре. Така. О, монстър разнася яйца. Тисне се главата. Махни се оттам. Няма. Ти ме бут! Влечу го мръсно. Аз съм гълъб. Взем си яйцето до глава да си го изпържа. Аз съм гълъб. Гу-гу-гу-гу. Ще убия поколението. Не дей. Ще го чукне в главата. Ох, чукане с яйца в главата, интересно. Давай, дърпай ръчките. Какво отворихме? Оу, паркур част. Към портала и отвъд. Ей, шкембар! Ти ме държиш ли, бе? Ами, какво ме пана за ръката? Пусни се да се набър по-нагоре, само тебе ще мога да те издърпам после. Аз съм те пуснал. Давай. Давай, де! Пате, ти дори не мога ме издърпаш. Не, ти си ме хванал за лакътя. Какво очакваш? Давай, пусти си ръцете! Брат, ти не си сериозен. Не, ти не си сериозен, защо ме държеше още? Защото още не бях сигурен, че ще дойда. Не, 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 ти си сигурен и продължаваше да... Диджи, я да видим сега медалите, които имаме долу и купите. Всичко минахме, нали? Да, ти мина всичко. Добре, така... Да, може да минем през изхода просто. Я да си взема златната купа, аз. А, така. Айде, крадеме златото. Не, то е мое, махай се. Взимай си среброто ти. Супер беше нивото. Майко мила, това ниво беше наистина много брутално. За жалост тези яки нива от този създател свършиха и ще трябва да се търся друг, ако изобщо има подобен.
А добрата новина е, че съвсем скоро излиза и Human Fall Flat 2, така че там ще има още нови оригинални готини нива. Но ако искате на нея, след като излезе, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!